Най-после се изглобих зеления екран, за да мога да сложа стената, която е по принцип зад зеления екран. Това е епизод за видовете зелени екрани. Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Вдъхновение няма. Всъщност, това е епизод за най-често срещаните реплики към актьори. В този случай 10. Да си актьор никога не е било лесно. Особено трудно е да си безработен актьор, който кача клипове в тубата и си пляска сам на всеки лайк. Много хора също искат да станат актьори, като си мислят, че това е един безкраен низ от наркотични вещества, леки жени и живот с штракане на пръсти. Само дето хич не е тъй. През годините винаги съм чувал различни въпроси към мен. Заради това, че съм актьор, ето най-често срещаните 10 от тях. А, актьорче си нещо, а? Актьорче! Разсъкваш нещо в сериалчета, в филмчета. Няма че. Няма пожарникарче, който да пренася трупче. Да. Няма лекарче, който да прави операции. Ти, актьор, актьор, не актьорче. Малко едно мъничко такова, нищожно малко. Актьор е професия на 2500 години. Актьорите са хората, от които зависи духовното здраве на народа. Съдейки по този на българите, пише си лош едно. Братле, много си им познат от някъде. Ти да не участваш в София ден и нощ? Не, актьори не участват в София ден и нощ. Да. Да, аз много исках да уча в Татвис, но после се сетих, че актьорската заплата в България представлява три консерви с пастет и бял хляб на промоция и се замислих, защо да гния в Татвис 4 години и да свивам цигари отпред, като просто може да работя в някой мол, да го чистя и да изкарвам същите пари. Ако оставим парите на страна, ще видим, че малко хора в България тръгват по този трънлив път. Някои просто се отказват и решават да работят в някой офис или нещо подобно. За тези, които ударно посрещат безработицата в артистичните среди, не сте сами. Ти беше от клипа с Джулия, нали? За добро или лошо, доста хора са ме виждали в клипа на Джулката, но едва ли същия брой хора знаят, че съвсем доскоро даже имат моноспектакъл по сонетите на Шекспир. Един час плям пак на сцена. Сам. Какъв актьорозавър? Какво явление? Ама да, код такова. Няко, ще направим. И ако някой някъде ме обвини в лош вкус, аз ще го попитам. А ти, приятелю, къде беше, когато си играех моноспектакъла и месеци наред заспивах с Томче Шекспир? Къде беше? Ха! Семейството ми всички казваха, че съм голям талант. Размивах всички на масата. Не. При роднини просто нищо не се брои. Баба ти може да ти се смее, защото е с деменция. Майка ти може да ти аплодира простотиите, защото ти съжалява. Леля ти може да каже, че не си дебел, а всъщност си 130 кг. Баба ми, например, за най-грозните момичета в гимназията казваше: "Уу, баби, виж каква хубава косичка има!" А гледаш момичето тук с някакви мустаци. Че така, роднините не са фактор. Просто изключвам. Бързо, винаги съм се чудил как научавате толкова много текст. Абсолютно всички хора питат това. Истината е, че най-трудното в актьорската професия е ти да бъдеш достоверен и когато почувстваш една емоция, ти да можеш да я пресъздадеш отново и отново и отново, текста идва след това. А когато наистина говорим за страниц текст, то тогава наистина всеки ден ти трябва да заучаваш малко и винаги текста е много по-добре запомнен след сън, така той уляга. Добре, ай сега кажи, те любовните сцени истински ли са или не са истински? Разбира се, че не са истински тези кадри. Ти тези езици, които виждаш тук, са един умел 3D мапинг, който всеки актьор учи в академията наравно с актьорство. Всъщност той си учи как винаги да може да вкарва и да изкарва езика си по един такъв много елегантен, фин и умел въртелив начин. За съжаление обаче работата е работа и актьорът трябва да може всичко. Не трябва да има никакви бариери, фактически той се продава. Това е истината. Ако видя и така гаджето ми да се целува в филм, направо ще му начупя главата на той дете. Мляска, честно. Много често хора без актьорско образование при наличието на любовни или секс сцени винаги започват да се разсмиват, да излизат от образ, защото просто мозъка им не може да възприеме, че това се случва на ушки. Истинският професионалист карва езика си до гърлото. Много хора с различни професии от актьорската наистина не издържат на подобна гледка да гледат половинката си как се мляска с някой от противоположния пол. Отново, просто това е професията. Трябва да можеш да играеш всичко и навсякъде. Трябва да можеш да играеш от принц до просек, през gangsta shit from the hood до
нещастен ютубър. Ма естествено, че ще стане така. И си звезда все пак. Който се занимава с актьорство и казва, че не иска да събира светлината на прожекторите, ще бъде най-долният лъжец. Естествено, живота ти не може да се върти около това, ти непременно да станеш известен. Впрочем, има хиперталантливи и никому неизвестни актьори. Въпреки че в малък пазар като нашия, виждаме, че за някои ходещи мъки, които са играли трева в училищната постановка, това, че са станали неволно известни, е напълно достатъчно. Братле, да те питам един странен въпрос, защото все пак си актьор. Ти би ли снимал в порно? Общо взето, пичо и пички, тези неща ги слушам от 10 години. Не искам да знам обаче как ще звучи класацията на компаньонка. Вие през това време можете да попитате всеки един въпрос, който сте искали да зададете на един актьор, а един wannabe актьор като мен ще ви отговори. Искам най-специалния лайк, който сте давали някога за този невероятен зелен екран, който монтирах 3 часа и половина вкъщи. Ако не е този YouTube канал, ще поудея и ще вляза в лудницата. Просто някъде трябва да си канализирам ненормалните атоми. Затова, моля ви, дайте един сабскрайб. Ей, там, дето има и камбанка, само направете цък. И все пак, да си актьор е призвание. Защото това не е поредния бърз път към някаква слава. Това е просто начина за някои хора да дават на другите около тях. Дават сълзи, дават смях, дават радост, дават мък. Моят зелен екран, твоят кеф. Scratching.